чудният автобус е комплект книга-пъзъл. В това елегантно куфърче ще намерите картонена книжка с 10 страници, съдържаща весели стихотворения. И така, удобно е да се пътува с автобуса, макар понякога да люшка и да друса. С скутер катеричката го задминава, усмихва се и пътниците поздравява. И към вас, деца, има още едно предизвикателство. Да сглобите ето този голям пъзел от 20 части. Чудният автобус, комплект книга-пъзел е истинско забавление за вас, мълчогани.